Здравейте, машини! Днешното видео е тук при вас подкрепата на G-Round. Не знаете кои са G-Round? Спокойно! Затова аз съм тук. G-Round ви предлагат уникалната възможност всяка седмица да играете напълно безплатно селекция от ексклюзивни игри, които не може да намерите в познатите ни до сега платформи. Освен че вие напълно безплатно можете да играете тези игри, можете и да си купувате неща от G-Round отново напълно безплатно. Ама нубе, как така? За да си вземете някои от продуктите на G-Round, вие трябва да печелите така наречените G-Points, а те от своя страна се печелят като играете игрите и след това оставите една-две думи като коментар на впечатленията ви от играта или ревю. Важно е да се отбележи, че когато свалите лаунчера, не можете да сваляте няколко игри едновременно. Трябва да изчакате дадена игра да се свали, за да започне да сваляте друга. Готино, нали? Хайде сега ходете, нацъкайте линка в описанието и почнете да играете игрите в G-Round. Важно е да се отбележи, че, както казах по-рано, когато направите ревю или оставите отзив за дадена игра, получавате допълнително G-Points, така че това е доста важно, ако желаете да си вземете нещо от магазина. Това беше от мен. Хайде сега към видео. Здравейте, машини, здравейте и добре дошли в едно ново видео, в което ще ви представя един скам, който се върти из OLX, който е доста опасен и ако не сте опитни в препродаването на разни неща, ако използвате OLX, но не го използвате прекалено често, можете да се сблъскате с това нещо. И мога да ви гарантирам, че това е абсолютно 100% скам. Затова нека има снимков материал и така нататък. Затова нека да започваме. Така, както знаете, имам всъщност едва ли много хора в YouTube знаят, но продавам джанти. Имах едни два чифта джанти, които станах от BMW-то, защото ги сменям и продавам старите, при което едни от джантите, единият чифт от джанти, чифт са две, единият комплект джанти са Mania Racing Monaco, които всъщност мога да ги потърсите в интернет. Джантите по принцип не са много често срещани, доста често се слагат на Supra, на JDM се слагат, извън Honda и такива неща, защото Honda-та не мога да тръгне с тях. В моя случай това са 19-ки и на 30-ците стояха доста добре, обаче ако отидеш на два събора, примерно, с това нещо не мога да се кара нон-стоп. Но идеята е, че аз исках да ги продам и все още искам да ги продам. Ако някой се интересува от такива джанти, може да ми пише. Но по принцип това са доста редки джанти, защото в интернет листингите, които са за 8J, т.е. само предни, задните са доста, задните почти ги няма, не знам защо не се продават толкова задни от тези джанти, виждал съм по две, да има предни, но няма значение. Джантите по принцип в перфектно състояние, струват около 1600-700 лева, поне това, което видях. Но са изключително лимитирани. В смисъл, в България не знам дали има друг такъв комплект. Моите са напълно оригинални. Дойдоха ми с колата, при което реших да ги продам. И ги пуснах за 700 лева с коментар в цената, защото съм си намерил други джанти. Знам, моите имат козметични забележки. Исках да ги разкарам и искам да ги разкарам по-бързо. Готов съм дори до около 650 лева. В смисъл, 650 лева да падна, в което за такива джанти, не е кой знае колко, няма значение, но съм написал 700 лева, пускам аз в OLX, при което гледайте какво става тук, професионализъм, и изведнъж стигаме до пише ми някаква жена с естонски номер, снимано, имате ли го още в продажба? Да, yes, защото не знам дали е българин нещо. How long have you been using it? От колко време го използвате, което е малумно да попиташ някой за джанти. Имам ги от няколко години. Проблемът е, че не мога да ги изпрати извън България, защото са много тежки. По принцип задната джанта с гумата ми е 28-29 кг. Тоест, общо са около 100 кусор кг. Смисъл, това е много масивна джанта. С много голям борт. И виждате за какво става въпрос тук. Продължаваме. Имам ги от няколко години. Така написах, че ги имам от няколко години. Аз ги имам с колата. Всъщност това е горното, не се застъпват. Аз съм в Естония. Имам контакт
има контакт с агент, нали, който, човек, който се занимава с спедиция, той ще дойде до твоята къща, за да прибере джантите. Бих искал да направя плащането сега. Значи, до този момент, така нареченото плащане е... Как да кажа? Плащането да се извърши преди дори да са взели джантите е... Нали, и тук вече започва да ви светва крушката. Че, нали... Мен това за първ път ми се случва. Така че и иска да пратя PayPal или IBAN. И си пращам Революта, естествено, където парите идват веднага, когато са изпратени. И контакт, имейл, адрес for pickup. И съм направил, нали, имейла и адреса, казах, че ще изпратя, нали, на Google Maps. И тук питам, нали, може ли да го изпратя в Google Maps? Окей. Okay. Може ли да махнете обявата? Сърчица. Окей. Okay. Махам обявата. Така. 700, колко пари съгласихме? Питах аз. 700 лева. I have to go later. Нали, трябва да си ходя. Чао. Окей. Okay. Добре. По принцип, много рядко хората отговарят толкова бързо, но добре. Така. Здравейте. Свърших с плащането. Това се случва в 9.40. Може ли да си погледнете имейла? Ще ви посъветвам да погледнете имейла си в спам фолдъри, джънкове и така нататък. Така, при което аз, нали, вече знаех, че това е скам, и аз казах перфект. Сега ще ви покажа всъщност какво се намира в имейла. Ето това се намира в имейла. You received an instant payment. Email confirms that you have received бла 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 бла. Това е фалшив имейл. Уж от PayPal. Като естествено отгоре. Погледнете за какво става въпрос. То пише, че е траш. 560 евро. Мале, мале. 150 евро транспорт. И така нататък, и така нататък. Нали? При което... Аз казвам, нали, вече знам, че това е скам. И му казвам така и така. Ще изчакам да дойдат парите и ще ги пусна. Трябва да отговорите на имейла, за да потвърдите парите. Така. На това нещо трябвало да отговоря. И аз отговорих, естествено. Секунда. Трябва да погледна какво му отговорих. Здравейте, аз чакам. Hello, I'm waiting, му писах. И you've received instant payment. Два пъти ми праща едно и също. При което... Здравейте. Help they get back to you. Do you got another mail from PayPal? Нали. Това нещо... ми го пращат, след това аз отговарям тук отдолу и те ми пращат в I37, в смисъл буквално за някакви части от секундата се изпращат двата имейла, нали, до мене, уж PayPal. И, опа, това беше нещо друго и всъщност след което реших да не снимам, нали, какво написах, казах, че ще правя различни неща с човекът, който реши да се избазика с мене, така. Написах, баща ми работи в кибер... какво беше? В отдела по киберпрестъпност в България, нали? Тия имейли излежат като скам, нали? Прасен идиот. Ако има нещо, нали? Ще питам тате и след това ще ви кажа. И отдолу написах, нали? Да си жив и здрав. Господ здраве да ти дава. И да се събереш с много мъже и да пиете ракия и след това да се забавлявате. Пожелах на този скамер. При което изведнъж тази жена... естонка, спря да съществува. Така че скамът е следния. Вие се хайпвате, че някой ви купува продукта, обикновено от около 500 лева нагоре. Говорих с един приятел, той ми разясни за какво става въпрос. Ако него са го драли по този начин, опитвали са се. Той ми ги каза тези неща. От около 500 лева нагоре, след което те ви пишат, представят се за чужденец, след това ви пращат фалшив имейл, че са изпратени парите и вие си казвате oh yes, след което вие пращате продукта, те ви дават адрес и накрая вие никога не получавате парите, а те си получават вашите неща. Така че внимавайте. Когато ви пращат пари по PayPal или по каквото и да е, може да ги видите директно в PayPal или пък да го видите на имейла си, да не ви светат червени такива барове и също така се запознайте с
процедурите на вашата банка и нали, мястото, откъдето имате карта или сметка, какво се случва, когато нали, ви пратят пари, за колко време идват и примерно ако ви пращат от Revolut, колко време отнема да се покаже транзакцията на банковата ви сметка, нали, друга в нормална банка или от нормална банка към Revolut. В смисъл, гледайте ги тия неща и ги помнете, защото някой път такива нещастници използват възможността да ви скамнат, а в крайна сметка 700 лева са си 700 лева, е като да са безплатни. Нали? И това е. Това мога да ви кажа. Това е със сигурност е българин. Но да, доста жалко беше и се радвам, че не. Просто в момента, в който видях, нали, осъзнах какво се случва и говорих там с моя приятел, той ми каза, брат, това е скам. Просто си казах, о бой, защото аз преди да си видя парите, нямаше да пратя джанти. И така, да, в смисъл, не знам кой си мисли, че е така се пращат 700 лева. Но това е. Благодаря ви изключително много, че гледахте видеото. В предното видео гледах, че някои хора казват, че нали, гледал съм натам, наляво, защото съм си гледал сценария. Не си гледам сценария, просто ми е навик. Там по принцип стои чата на стрима ми. И винаги гледам натам, защото там ми стои OBS-а и като искам да видя как изглеждам, примерно, поглеждам наляво. И той излиза, че нали, гледам нещо друго, а не гледам нон-стоп в камерата, но ето сега ви гледам. Така че, опа, леко бе. Честит празник, честит 3 март, българи. Подкрепяйте се, обичайте близките си и се дръжте един до друг. Това мога да ви кажа. Благодаря ви за подкрепата. Благодаря ви за това, че гледате видеята ми. Ако ви харесало това видео, ставете палец нагоре и не попадайте в клопките на такива мизерници. Чао, чао.